1884 година Чердафон обучаваше резервисти в Голямо Конаре. Виждах го там през лятната ваканция, когато се бях върнала от Пловдив, където бях ученичка в гимназията, но не го познавах. После научих, че той обучавал резервисти, но в същото време ги подготвял за революция с цел да се съедини източна Румелия със свободното княжество. Образуван бил в селото комитет, който правил събранията си до потока, и пред този комитет полагали клетва онези, които искали да служат на делото. Чердафон действал от името на създадения със същата задача в Пловдив таен централен революционен комитет, на който бил член. През лятото на 1885 година бях пак на почивка в Голямо Конаре. Чердафон не беше вече там. Правителството беше узнало за неговата дейност и го беше уволнило. Но работите бяха напреднали много. Цялото село, с изключение на няколко чиновници, беше вдъхновено от вярата, че в този миг е най-удобно да стане съединението, защото Турция не се е упомнила още от удара в 1877 година и не е използвала правото, което й даваше Берлинския договор, да постави свой гарнизон на Балканите. Правителството твърдеше противното, но с това се навличаше само подозрение, че от личен интерес предателства с народни идеали. Вестник Борба на Захари Стоянов, който водеше ожесточен спор с правителството, се разграбваше жадно. Братовчет ми, Петър Шилев, учител в Голямо Конаре и член на комитета, носеше редовно вестника и аз го четях вечер на глас на близките си. Така и аз се увляках в движението. Аз събрах няколко верни и самостоятелни момчета в къщата си, която се намираше в центъра на селото, притежавана от една стара бабичка, именуема Баба Исака. Къщата беше селска, едноетажна. Като разбрах целта за събирането им, че по-напред трябва да свалим това правителство, понеже много ни бърка и тогава ще видим за Македония. Всички одобриха предложението ми. Тогава аз им казах: трябва ни знаме, под което да се съберем и тръгнем. Ами как ще стане то, когато иска пари? А как ще искаме от хората, ако това се узнае от полицията? Ще стане лошо. Мислих дълго и им казах: в черквата има една икона нарисувана Свети Георги със свес. Вместо нея да се направи друга, на Свети Кирил и Методий. Тогава мисля, няма да дадем съмнение на полицията. И това уж цел вярвам, че селените с охота ще дават пари за жито, като сега е Харман. Всичко одобряваме, ми казаха събраните. Направих лист за събиране на икона и почнах да събирам. Събрах около 580 гроша. Пратих в Пловдив Шилев. Купи зелено гро и сърмени риси. Донесе ги в Конаре. Сега трябваше знаменето да се шие. Пък нямаше кой. Аз помислих. Недялка е ученичка от 4-ти клас в Пловдивската гимназия. Тя може да шие добре. Тя ще ни свърши това. Сега остава да й се обади работата. По едно време в Голямо Конаре се яви пак Чердафон. Наскоро след това братовчет ми го доведе от дома. И двамата ме поканиха да отида с тях в Пловдив да изберем плат за знаме на четата. Почнало беше да се шушука, че ще стане нещо, и досетливият грък търговец, като видя качеството на плата, на който се спряхме, и тъмно-зеления му цвят, обичаен за бунтовнически знамена, усъмни се, изгледа ни и попита: за какво ни е този плат? Отговорих му, че ще правим знаме на резервистите. Оттам отидахме в фотографа Георги Данчов, съратник на идеята, и му поръчахме да изработи златен лъв
за лицевата страна на знамето. Купихме златни риси и се върнахме. Залових се да шия знамето, затворена в дома на братовчетци, а в това време неговата съпруга пазеше отвън. А щом се зададяха неразделните ми другарки Митка Тодорова, нейната сестра и Марийка Антова, даваше ми знак и аз скривах знамето в долапа и тогава излизах при тях. Някои от съидейниците ни идваха да видят знамето и даваха мнение какво да се напише на него. Съгласихме се да изпиша с злато в 4 ъгъла известни стихове от Раковски, Каравелов и Ботев, които навярно още личат на него. След един ден отидох да обиколя и видя какво е свършила Недялка. Тя вече беше зашила рисите и оставаше да рисува лъвът. Но като не оставаше време да шие на Гергев, та решихме да го занесем в Пловдив и да се рисува с боя. Занеси Шилев знамето на Георги Данчов, като му казах, че знамето е на резервистите, които ще отидат на маневри. След свършване рисуването на лъвът, проводих пак човек да го вземе и да го донесе в Конаре. Сега оставаше да му се пише надписи. Взехме златна боя и почнахме да пишем Недялка, Овчаров и аз. Шилев начерта буквите, понеже той знае добре да чертае, изрязахме и с няколко пера и почнахме да пишем. Надписите бяха: Съединението на България, долу източна Румелия, свобода или смърт, напред юнаци. В кишетата отляво надясно: аз не вярвам, че Калугер ще спаси раята. Свободата не ще екзар, иска Караджата. Любен Каравелов. Отляво: вдъхни всеки му, о Боже, любов жива за свобода, да се бори кой как може с душманите на народа. Христо Ботев. Като замина Падаринът, аз помислих дали да отида или да побегна. Като прочетох писмото на комитетът, който казваше: „Въставайте!“, замислих се. Момчетата, като ме гледаха замислен, попитаха ме: „Защо си умислих?“ В отговор на запитването им, аз им казах: „Момчета, знаете ли що мисля? Ето, що аз вярвам, че не ще отстъпите от обещанието си, от клетвата.“ „Не щем“, отговориха всички едногласно, макар и да измрем, за това сме дали клетва. Богу и вам да измрем, ако се иска и това от нас. Като видях аз, че момчетата не ще отстъпят, не се побоях, че са малко. Казах им: „Момчета, перфекта е дошъл от Пловдив да ме хване и затвори в Пловдив. Такава заповед има и от пашата. Затова съм решил да умра или да го затворя. Сега вие, надявам се, че можем да противостоим на жандармерите, страхливци и хапливи.“ Всички извикаха едногласно: „Само да не се противопоставят, като на пилци ще им изрежем главите.“ Над вечер дойдоха от дома няколко четници и заедно отнесахме знамето на поляната насред селото. Там бяха вече всички останали четници и много народ. Осветиха знамето, избраха ме за секретарка на четата и аз съставих списък на четниците, които бяха 700-800 души. В това време удари камбаната, уговорен знак, и в миг всички селяни, оставили работата си в полето, се стекаха в селото. Въоръжиха се веднага, образуваха пояс около селото и завардиха всички пътища, излизащи от него, за да не може
префектът да влезе във връзка с правителството. Куриери заминаха за селата, където имаше образувани комитети, за да им съобщят за станалото. През нощта Чердафон отиде в село Дермен дере, където от известно време заседаваше с Кришум Централният комитет, да съобщи на тях какво е станало. На разсъмване се върна и донесе решението да се обяви съединението още същия ден. На 5 септември селото приличаше на боен лагер. От всяка къща излизаха няколко въоръжени хора. Куриери сновяха насам-натам, отиваха до съседните села и се връщаха. Къщите бяха заглъхнали съвсем, а също и полето. Никой не мислеше през този ден за работа. Аз със знаменосеца и още 5 момчета, на които пушките бяха готови да гърмят, влязохме в двора срещу стаята на перфекта. Файтонът му беше вече готов, с забрегнати коне, и аз извиках: „Господин Димитров!“ На първото и второто извикване: „Излез от къщи!“ Никой не се обади. На трети път излезе господин Димитров, уплашен, и на повика към него аз му казах: „Елате към мене, аз ви виках и попреди да дойдете, но вие не приехте. Елате сега.“ Той доде близо до мене. Аз вдигнах отворена сабя и в лявата ръка револвера си и през рамо пушка. Тогава му казах: „Ето, господин бивши сержант майор Чердафон. Ето и знамето, за което сте питали. Ето ги и хората, които ще затваряте. Заповядайте и прочетете това писмо. Писмото от комитета.“ „Прочети го“, попита. „Какво ще правиш с мене?“ „Нищо“, му отговорих. „Ние не сме с лоши намерения. Нашата цел не е да колим и бесим хората, които ще се противят на народната власт. Ние имаме за цел само съединението с северните ни братя.“ Вечерта, като се събраха всички селяни, всички, които можеха да носят оръжие, проводих да вардят около Конаре, а аз през нощта с момчета отидох в Цалапица, 1 час и половина далеч от Конарето. Намерих човека, който знаеше работата – Иван Добричков. Казах му: „Работата се свърши. Конаре въстава.“ Тогава пратиха да извикат кмета. Той дойде. Удариха клепалата. Събраха се около 80 души момчета с пушки. Влязоха в черквата, гдето имаше патрони. Разбихме съндъците и дадохме на момчетата кой колкото можеше да носи. После след нощ тръгнахме към Конаре. Сутринта на 5 септември, като съмна, камбаната биеше, народ се стичаше. Пратих и по останалите села момчета да известят, че въстанахме, да дохождат. Събрахме се около 12 часа по-европейски. Около 700 души. Тогава с 25 души музикантите отидох у дома и взехме знамето, което неразвето положихме на една маса насред площада. Повиках тога свещениците поп Тодор и поп Иван. Поп Тодор малко беше уплашен, а не и поп Иван, но нямаше какво да прави. Дадоха и двамата. Тогава всички останаха и се почва освещаването на знамето. Всички бяха на колене. След като се освети, аз помолих дружината да ме послуша. Аз да им кажа нещо. Казах им, че който ще умре под това знаме, длъжен е да го приближи и да целуне. Приготвих и клетвата, която Шилев приписа. Тогава аз
и Трифон Овчаров, който ми беше помощник, кръстосахме сабите и поканихме дружината да дойде и да ги целуне. Казах, че който се върне, нека мре. Всички приеха и когато четох клетвата, всички повтаряха думите ми, че дават обещание, че не ще измрат под това знаме за съединението на България. Всички се изредиха да целунат знамето и кръстосаните саби на масата, държани от Овчаров и мен. Тогава всички едногласно извикаха: "Вие ще ни бъдете войводата и друг никой." Аз тогава им благодарих. Не ме удостояваха с това и ми обещаха, че ще се справя да оправдая това си звание войвода, доколкото ми позволяват силите. После това им казах: "Аз знаменосец, вие когото одобрите, аз одобрявам Петър Овчаров. И вие одобрявате ли го?" "Одобряваме го." Тогава аз взех знамето и го подадох на Петър Овчаров. Целунах го и му казах: "Да ти е честито знаменосцството, но трябва да умреш, та тогава да го вземат от ръцете ти. Не ще го оставя, докато не падна мъртъв с него." Надвечер дойдоха от дома няколко четници и заедно отнесахме знамето на поляната, насред селото. Там бяха вече всички останали четници и много народ. Осветиха знамето, избраха ме за секретарка на четата и аз съставих списък на четниците, които бяха 700-800 души. На мръкване потеглихме за Пловдив, изпратени от цялото село. Тогава Недялка дойде при мен и ме помоли да дойде и тя с дружината, като ми каза: "Където всички мрат, там и аз ще мра." "Добре," казах. "Можеш ли да вървиш?" "Да," отговори ми тя, "мога." След това дадох аз коня си на Недялка да го язди, а аз седнах един от жандармерските коне. Недялка възседна коня. Като я видя дружината, мома въоръжена и на кон, всички извикаха: "Ура!" И аз забелязах в тях голям ентусиазъм и кураж. Тогава вече ние трябваше да тръгнем. Преди това аз казах: "Дружина, вие ми избрахте за войвода, дадохте ми власт на вас всичко да правя. Ако някой съгреши, аз желая подобно нещо да се не среща. Вие знаете, че нашата цел е не да грабим, не да убиваме. Нашата цел е свята. Съединението на България или смърт. Прочее, Бог напред. Не който ни се противи и ние ще му се противим, а който не, той е наш и с наш. Всеки му нищо няма да правим. Насилие и грабеж не трябва, даже и през ум ви да минава. Съединението на България, викаше дружината, който си позволи грабеж, сами ще си го накажем. А радвам се, дружина, че с вас всички ще може всичко сполучило да се свърши. После пратих 50 души, които бяха служили във войската, авангард. Оставих 40 души ариегард. Извадих сабите си, обърнах се към дружината. Напред, дружина! Да покажем на пажата и на Европа, че България има синове, които могат да ценят свободата си и желаят съединението с братите си, при което дружината запя и тръгна към Пловдив. Недялка с коня пред четата, с гола сабя пред мене, вървяхме към Пловдив. Жени, деца,
Старци вървяха до край селото и по-далеч викаха ура. Долу Румелия се чуваха непрестанно. Из пътя се присъединиха към нас с заклятниците от Цалапица, четата на Добричков, от Кърнофоля, Мързян, Костиево. Спряхме да починем в Царацово. Там се присъедини със своята чета Ивана Рабаджията, голям родолюбец, другар и съподвижник на Левски. Вечерта четата се разположи на бивак край Пловдив, като постави стража напред и натовари Колю Милев да преплуват с един другар Марица и да съобщят на дружината на Николаев, между която идеята за съединението беше популярна, че голямо конарци са край Пловдив. Към полунощ бяхме разтревожени от един залп на предните постове, но скоро всичко утихна. После пак научихме, че правителството, обезпокоено от мълчанието на префекта, било изпратило един ескадрон да разузнае какво става и да подкрепи в случай на нужда префекта, но ескадронът се натъкнал на нашата охрана и отстъпил назад. В зори четата наближи Каршияка и даде залп. Днес след много тамошната чета излезе да ни посрещне. Когато заедно навлязахме в това преградие на Пловдив, улиците бяха вече претъпкани от полусънени и набързо облечени хора и ние едва се пробивахме път през тях. Наближихме моста на Марица. Виждаха се още отдалеч наредените по средата му оръдия. Той миг беше решителен. Дали зловещо зеещите срещу нас дола щяха да започнат да изливат огнена уловна лава върху нас или щяха да отстъпят. Изведнъж войниците започнаха да отместват настрани оръдията. Правеха ни път. След страшното цепенение от хилядите гърди, от тук нататък моста се изтръгна едно единствено ура и заедно с него се избликна единна, мощна, народна воля да бъде съединението. Останалото се знае. Балада за Чардафон. Роден в недрата на Балкана, отраснал в беден бащин дом, живееш ти, възправил рамо, и днес велики Чардафон. Красив, мъжествен, непокорен, ти гордо знамето държа, че твоят балканджийски корен под облаците издържа. Тук всеки удари неправда на тази горесна земя, до сетния си дъх изстрада да бъде ден и светлина. Бучи под моста още янтра и връща твоите слова. Поручико, не всеки дава за правда своята глава. На гроба ти дойдох и чувам как цвили нейде вихрен кон, а някой пита колко струва навярно твоя порутен дом. Мечтателю на силно време, вземи от Габрово поклон. България обединена те по ще търси Чардафон.